Здравейте хора, аз съм Нико. Здравейте на всички босове, аз съм Нико. Днес в този клип ще спомена за моето изобретение. Между другото, ето и аз си направих така подставка за телефон. Така да ви лица. Изкривиха с клещите на дядо ми. Добре, така. И да кажа за миналия ни канал Титко Нико, стария канал Титко Нико. На него съм изтрил два клипа, мисля, че. Да, 2 клипа съм изтрил на него, защото той вече няма да качва клипове, нека се unsubscribe за него, просто да не ви пълни местото за сабскрайбери. Ако не щете, не дайте, но не забравяйте да се абонирате за този канал. Той е новия Титко Нико. А другия ще го прекръстим на Станимир Деляков или нещо такова. Но да, това ще е всичко за този канал. Вече няма да снимаме в него. А идеята ни беше, защото с Станимир искахме да сме двамата да влезем в един канал, да сме и двамата в него и затова ето. Да, обаче аз още мога да си качвам клипове от моя канал Нико Бос, така че за него се останете сабскрайбъри. Но просто очаквайте малко по-рядко клипове. Това беше всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Дайте палец нагоре. Unsubscribe се за стария канал. Subscribe се за този канал. И за моя, ако не сте. Надявам се да ви е харесал. Чао!